Погледни. Аз мога да го дигна, ако тежи. Дигни, ма. Не мога. Тежи, ама наистина тежи много. То голямо звяра това. Гледай, бе. Изчисти малко, бе. Ебата майка. Не го фаща? Пусни го до крака да той така не се личи. Още една има малко по-малко от това. Къде в колата е? Той е на вървата, той си го изкара. Това е голяма пират. Много. Е голямо живото. Колко 4, Нагоре, нагоре. Та 5-6 кила има. Това не са крокодил, бе. Около 6-7 кила. Може и толкова да е. Ага. Неговата майка. Това е работа. Направо идва като такос. Като чукан идва. Видео направих направо. Можеш ли? Видео направих. Видео, ме. Ага. Видео снимаме. Сега снимка ще му правя. Да му правя ли снимка? Ще изкараме от това интернет.